От вчера имаме поставена задача да изпълним специални полети от летище София до международното летище в Загреб, с които полети ще привозиме материални средства за Хърватия, която знаете, че пострада от тежко земетресение. В момента виждате, че пристигат походни легла и други материални средства, които ще натоварим на машините и ще привозим до летище Загреб. Очакваме още средства, пак казвам, легла и радиатори. И те ще бъдат палетизирани, натоварени на машината. Колко полети са планирани? Като кубици не мога да ви кажа. Това, което имаме информация, че ще превозим 500 походни легла и 100 радиатора. Колко полета? Полетите в зависимост от това, като кубатура, как ще бъдат подредени, аранжирани на самолета, за да запазим центровката и балансировката, ще преценим колко полета ще изпълним. Имаме готовност първите полети да бъдат с двете машини. Двата Спартана. Да, двете машини, няколко, колкото е необходимо. Колко екипажи ще бъдат задействани в операцията? Ще имаме два екипажа и един резервен. Кажете, какви са условията там на летището за кацане след земетресението? Има ли някакво... Не, летище, международното летище в Загреб приема полети, така че няма проблеми за изпълнение на задачата. Разчитаме полета да трае около 2 часа, като ще излетиме на север през Румъния и Унгария.